приятели. Пишат се твои приятели, но са предатели. Пред другите се правят на доброжелатели, а са най-обикновени душевни наематели. Интриганти, спекуланти, симуланти, антидепресанти, енергийни вампири взимат от други кумири. Сега изглежда смелостта е дефицит. Не искам да бъда като тях, персона нон грата. Не искам да бъда поредната кауза пердута. Около нас се навъртат манипулатори, възпитани в инкубатори, анонимни коментатори. Зад сянката на другите са подстрекатели и са най-обикновени душевни наематели. Интриганти, спекуланти,